Уважаеми зрители, вие сте със седмицата на екрана. Сега една приятна изненада в днешното предаване. С добре дошла, приветствам в студиото Албена Рахнева от агенция Фаворит. Здравей! Казвам приятна изненада, защото поводът за гостуването ти тук в студиото е 30-ят юбилей на агенция Фаворит, който се отбелязва през настоящата 2024 година. Аз много се изненадах, като ми каза, че 30 години навършва агенцията. Сериозно число, сериозен юбилей, който показва, че наистина може би най-разпознаваемата агенция в Шумен, която се занимава с младите таланти, красотата и развива това сценично изкуство, ли е правилно да го кажем, като мода, конкурси за красота и изяви на млади и по-млади, пък и не само. Да, определено може да се каже, че са сценични изкуства. Първо, така или иначе, модното изкуство в повечето случаи се показва пред, може да са различни сцените, но пред хора и пред на някакъв вид помещение, зала, да, подиум, сцена. Танците, абсолютно задължително, те са си танцово изкуство, да, сценично изкуство. А другите неща, които се опитваме така да работим с децата, елементите от актьорското майсторство, от изобразителното изкуство, са също част от това голямото семейство на изкуствата. И защото при нас всичко, което правим, е вид изкуство. Това ще я да попитам. Изкуство ли е 30 години да правите така, че агенция Фаворит да я има и да продължава да дава възможност на младите, талантливи шуменци, а и не само, да се развиват и да показват своята красота и своя талант? Вероятно и това е изкуство, да можеш да направиш така, че дейността ти да се развива, да, и то да се развива прогресивно, да имаш възможност да откриваш нови и нови таланти, да ги развиваш и да им даваш шанс да могат да изявят всичко, на което са способни. Естествено, това не става нито за ден, нито за два. В интерес на истината и на мен самото число 30 така ми се вижда много голямо, но е факт. Година след година сме правили това, което умеем да правим. Учили сме и нови неща, откривали сме нови хора, имали сме възможности да се явяваме и на сцени, които не са ни били съвсем привични от началото, от откриването на дейността ни през 93-та година. Тогава всъщност есента на 93-та година е началото на, да, на първата ни школа. Но сега ще отбележите подобаващо събитие и юбилеят. Именно, исках да бъде с по-голям спектакъл, за който да се подготвим колкото е възможно най-добре, за да можем да покажем поне по-малко от всяка част от нашата дейност, която е свързана с детските таланти, с модата, с фотографията, с развитието на, как да кажа, развитието на талантите от най-малкото 3-годишно дете до най-големите, включително и до техните родители. И в пример на това, например, като подкрепа на това, което казвам, е, че подготвяме информейшън на сцената, на който ще играят едновременно 3 поколения. Малките, с майките и с бабите. Прекрасно. Но само да кажем преди детайлите. Кога точно ще е събитието за юбилея? Къде ще го покажете на публиката? Ще бъде този четвъртък на 29 февруари на сцената на Младежки дом, концертната зала, от 18:30 вечерта. За деца и за ученици е вход свободен, така винаги е било на всички изяви при нас в нашата агенция. Подготвили сме за мен и според хората, които присъстват на репетициите, нещо много красиво. Надявам се всички, които дойдат в залата, да си тръгнат очаровани и с усмивки. Вълнувам се изключително много, защото да подготвяш спектакъл никак не е лесна работа. Репетиции, много репетиции, развиваш идеи. Ето нещо... ти отговорността е малко по-различна, защото това е така емблематично събитие за юбилея. Да, точно така. Освен това, няма да така в артистичните изяви няма да присъстват само нашите деца от агенцията. Ще имаме гости, които са мои колеги от нашата сфера на Интерсаунд, колегите ми от Варна, от подобна на нашата агенция, която също е за деца, таланти и модели.
това, което мисля, че ще покажем с тези деца, защото буквално аз децата, които съм поканила от Варна, също ги познавам от съвсем мънички, защото сме заедно по националните сцени. Три изключителни деца ще дойдат тук в Шумен, изключителни таланти. Мога да спомена имената. Разбира се. Деца, които се занимават едновременно с няколко изкуства и са изключително добри във всичко, с което правят, както са голяма част и от моите момичета и момчета. Тук ще бъде Елиза Бебова, позната е в цялата страна и не само в страната. Никол Проданова в социалните мрежи, тя е Никол Про. И Бриана Гранде. Това е момиче, което предполагам, че познават всички тинейджери в цялата страна, защото Бриана е едно изключително момиче. Толкова много таланти е дал Господ, дано да продължи да ги развива с същата сила и страст. Включително и в училище тя е пълна отличничка, вече е тинейджерка, 14 годишна, но еднакво добре пее, танцува. Актриса е, модел, озвучава филми на Александра Филмс, играе в мюзикали, спортни танци. Може и да свири на пиано, освен че пее брилянтно. Не искам да използвам думата феномен, обаче. От няколко години за Бриана се говори, че е детето чудо на България. Тя е една от така постоянните членки на фондацията на Димитър Бербатов за децата таланти. Да. Прекрасно. Тоест на 29 февруари сцената на Младежки дом ще се разтресе от талант, красота, изкуство, изящество. Просто цялата ни сцена ще бъде талант и красота, и музика, и феерия, и много настроение. Всичко това благодарение на агенция Фаворит. Какво е тя за теб, като човек, който е основал и я ръководи към момента и който е дал толкова от времето си, за да има 30 години? Може би с една дума, това е най-голямото постижение на живота ми. След моето дете, разбира се. Но в съзнателния ми творчески път и трудов път, мисля, че това е нещото, което изпълва цялата ми същност, като творец, като състезател, като треньор, като хореограф, като менеджер. Неща, които са изключително важни, за да можеш да ръководиш нещо, което в повечето случаи е арт, а не закотвено в една стая с бюра. Тук се работи с живи хора, всички са много различни, но някак си имам усета към децата. На мен пък Господ ми е дал точно това. Да мога да откривам талантите и да имам подход и усет към всяко дете, към всеки човек дори, защото голяма част от отношенията ни са свързани с родителите. Има ли го таланта сред най-малките, сред децата на Шумен? Да. И каква е рецептата той да бъде развива? Тук в нашия регион, казвам нашия регион, защото много отдавна се занимавам с селекция на деца, още и като бях треньор по художествена гимнастика, има нещо особено в нашия регион. Тук имаме изключително талантливи деца. Буквално, когато влезеш в една група в една детска градина или в един клас в училище, достатъчни са ти десетина минути, за да можеш веднага да откриеш, че ето там има някакво зрънце. Но трябва да го откриеш. След това трябва да го вземеш, да имаш безкрайно търпение. Да убедиш родителите, че в това дете има талант. И оттам нататък започва тежката работа. Вярно е, че работата носи удоволствие, но само който е в тренировъчната зала знае колко е трудно. Колко е трудно от това да ги научиш в посоките на сцената, защото сцената си има други закони, до това да стоят с изправен гръб, изправена глава и на полупалци, или в същото време да научат маниерите на поведението, или как да позират пред обектив, нищо, че са мънички, да задържат усмивката повече от 40 секунди. Опитай някой път да видиш колко е трудно. Убеден съм, че е наистина доста трудно, че за някои невъзможно, може би. Да, има и което си е съвсем нормално, както не са еднакви възможностите на всеки човек и на всяко дете. Някои могат да издържат и по 3 часа на тренировка, но другите след 30 минути окапват. А Бена Рахнева, как издържа 30 години? Аз съм човек на неограничените възможности. Ей, колко хубаво. Мисля, че моите така успехи се дължат на това, че съм изключителен оптимист,
Винаги гледам положително дори на нещата, които понякога са ни смъквали там, където не трябва да бъде. Но имам някакъв хъс, нещо в мен, което винаги ми казва: ти не се предаваш, ти си жена. Жените никога не се предават. Освен това, аз съм спортист. Един спортист, който като мен е влезнал на 4 годинки в залата и целият му живот минава в някаква тренировъчна зала, имам невероятен характер. Такъв характер, какъвто имат спортистите. Значи, такова нещо, че съм имала контузия и ще стоя една седмица вкъщи. Да. Не, няма такива неща. Или че ми е било трудно и повече няма да работим този елемент. Не, не може. Искаме ли успехи? Просто трябва да приемем цената на успеха. Но когато се постигне и най-мъничкото нещо, дали ще е една специална награда, някой да бъде отличен за това, че е успял да си направи програмата, удоволствието е неописуемо. От това, че труда, който си го давал час след час, накрая се вижда. Този труд ти дава криле. Аз и затова съм озаглавила нашия спектакъл от началото, средата и края. Заглавието е "Когато си готов да полетиш". Точно и на място. Да, защото наистина... Като знам какво представлява агенция Фаворит, оприличава този израз цялата дейност. Да, мисля, че това е, което може да се каже за нас. А допълнението вече е "Когато полетиш". Да. Защото при вас и фазата на летежа я си има във всяко едно отношение. Ами, благодаря, понеже ефирното време, както знаеш, е ресурс, разбира който се, за жалост, не е неограничен. Благодарност за това, че 30 години успявате и продължавате, и ти, и всички, които те подкрепят, да правите така, че агенция Фаворит да я има и наистина да дава възможност на младите шуменци, а и не само, да се развиват и да показват своите умения, знания и красота, и да ни карат и ние да се чувстваме горди, когато постигате успехи на сцената, не само в родината, а извън граница, защото, както видяхме и миналата година, и по-миналата, много успешни сякаш бяха те за вас и в различните направления, и видяхме наистина много от постиженията и призьорите, които ти си успяла да научиш, възпиташ и да покажеш. Затова на добър час на спектакъла на 29 от 18.30 в залата на Младежки дом. Заповядайте, уважаеми зрители, със сигурност се заслужава не само да подкрепим агенция Фаворита, и за да се насладим на това изящно изкуство, което ще видим от сцената. И надявам се още много успехи и още много работа с младите таланти, неуморно. Благодаря ти много и наистина ще се надявам да дойдат шуменци на нашия празник да го споделят заедно с нас. Убеден съм. Благодаря още веднъж на Албена Рахнева от агенция Фаворит, с която споделихме макар и малко време за 30-тият юбилей на агенцията, а вие заповядайте на празничният концерт в залата на Младежки дом. Отново казвам, четвъртък от 18.30. Сега предаването ни продължава с други теми.